Добър вечер, уважаеми зрители, и честит празник, скъпи съграждани! Вие сте с емисията новини на телевизия Видин на националния празник 3 март. Днес честваме 141-та годишнина от освобождението на България и почитаме паметта на героите, отдали живота си за нашата свобода. Аз съм Александър Русев. В началото вижте основните моменти от тържествата. Признателните поколения отдадоха почет пред паметта на загиналите български, руски, румънски и финландски войни в село Иново. Видин отбеляза националния празник 3 март с литийно шествие, възпоменателна церемония и поднасяне на венци и цветя. Национален съюз Единение показа историческа възстановка на освобождението на Видин от османско иго. Честванията във Видинския регион по случай националния ни празник 3 март започнаха с отдаване на почет пред паметника на загиналите български, руски, румънски и финландски войни в село Иново. Церемонията започна с заупокойна молитва за душите на загиналите войни за нашата свобода, отслужена от български и румънски свещеници. Идеше нет волец, ни печал, ни воздихание, но жизнь бесконечная. Приветствие по случай празника поднесе заместник кмета на община Видин по хуманитарните дейности и социалната политика Венци Пасков. По традиция поставяме началото на тържествата по повод на националния празник на България 3 март от това знаково място в село Иново. Пред паметника на румънските войни ние заявяваме своята признателност към героите, намерили гибелта си на наша земя през 1878 година. Падналите в януарските боеве, тогава румънски войници и офицери са повече от 120, а ранените са над 320 души. Историята определя тези сражения срещу османските поробители като едни от най-жестоките и решаващи за освобождението на Видин. В деня на националния празник ние изразяваме своето преклонение пред тяхната храброст и пред саможертвата на хилядите участници в освободителната руско-турска война, която извежда България на широкия път на прогреса и страната ни се приобщава към останалите европейски народи. България и Видин винаги ще помнят жертвоготовността на тези, които намират смъртта си на чужда земя по време на руско-турската освободителна война. Затова днес на свещената за България дата 3 март ние отдаваме почести и полагаме венци и цветя пред този паметен знак в село Иново. Той е сред десетките други, издигнати в цялата страна, които показват признателността на българския народ. България и Румъния живеят от много години в добросъседство и днес вървят заедно като част от европейската общност. Стъпка по стъпка двете страни разгръщат потенциала си и утвърждават своето място като достойни партньори на останалите държави. Като признателни потомци, ние пазим спомена за изпълнените със слава и достоинство дни на 1878 година. Нека отново изпълним своя свещен дълг и сведен глава пред подвига на героите, които срещат смъртта си далеч от родния край, за да бъде отхвърлена вековната тирания на един цял народ, за да живеем днес свободна и независима България. Честит празник! От името на румънското посолство у нас поздрав поднесе Григоре Герчано. Днеска празнуваме, честваме заедно 141 години на националния ден на Република България 3 март. Днеска на този светъл ден, на този светъл празник да отдаваме чест на румънските герои, които са отдавали живота си, са оставили костите си на бойните полета. И да кажем заедно светла им памет.
да живее румъно-българското приятелство. Кметът на община Калафат Лучиан Чубано направи историческа ретроспекция на боевете край Иново. В момента се намираме на едно важно историческо място, не само за България, но и за Румъния, защото това е мястото, което консолидира свободата в така наречената Южна бойна редица. Днес честваме паметта на войните, паднали по бойните полета край Плевен, Гривица, Оряхово и Смардан, където са дадени над 600 жертви. Възпоменателната церемония продължи с поднасянето на венци и цветя пред паметника от редица български и румънски институции, неправителствени организации и признателни граждани от региона. Тържествата по случай националния празник на страната 3 март продължиха в областния център Видин. Литийно шествие, възпоменателна церемония с поднасяне на венци на паметниците в центъра на града и историческа възстановка на събитията от 1878 година бяха акцентите на програмата. Каква бе атмосферата на централния площад Бдинци, вижте в следващите минути. Тържеството във Видин започна с литийно шествие, предвождано от градския духов оркестър, което премина по улиците на града от Средно училище Цар Симеон Велики до централния площад Бдинци. Той бе огласен от възрожденски песни и вече бе изпълнен със стотици видинчани. Под звуците на химна на Република България бе издигнат националния ни флаг. На площада се бяха подредили знаменосците и представителните групи на всички видински училища. Слово за празника произнесе кмета на общината Огнян Ценков. Празнуваме свещената за всеки българин дата 3 март. Ден, който ни събира заедно, за да изразим своята признателност към героите, пожертвали себе си в името на свободна България. Преди 141 години народът ни посреща едно ново начало, изпълнен с дълбока вяра, че животът на хората ще бъде преобразен, а държавата ни ще се възроди и възвърне своето достойно място в Европа. Признателните потомци не забравят, че за да бъдат отхвърлени оковите на вековното османско владичество, загиват хиляди български опълченци, руски, румънски и финландски войни. Всички те заслужават дълбок поклон. Затова ние, видинчани, всяка година на 3 март започваме своето преклонение в близкото село Иново, където през месец януари 1878 година стават едни от най-жестоките сражения срещу турците. Тогава загиват над 120 офицери и войници, а ранените румънски войни са над 320 души. Паметникът, издигнат там в тяхна чест, е знак за нашата признателност и уважение към историческия летопис. Позволете ми да се обърна към нашите гости от побратимената община Калафат и от Република Румъния, които са тук, и да им благодаря, че споделят с нас отбелязването на националния празник. Сан-Стефанският мирен договор слага край на руско-турската освободителна война, която оставя свой свещенен отпечатък в историческата ни памет.
Церемонията продължи с поднасяне на венци и цветя пред паметника на 3-ти Бдински пехотен полк. Пред подвига на героите, отдали живота си за нашата свобода, се преклониха кметът на община Видин Огнян Ценков, народният представител Владимир Тошев, народният представител Цветан Топчиев, народният представител Росен Живков, областният управител на Видин Албена Георгиева, председателят на Общинския съвет Геннади Велков, областната дирекция на МВР и регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, регионалното управление на образованието, политическите партии представени в региона, Видинската света митрополия, редица официални институции и неправителствени организации, видинските училища и детски градини, както и гостите от съседна Румъния, много граждани. Кулминацията на тържествата по случай националния празник на страната, 3 март във Видин, бе възстановка на историческите събития от януари 1878 година. В следващите минути ще ви върнем назад във времето, когато са се водили боевете за освобождението на града ни от османско робство. Историческата възстановка бе организирана от община Видин съвместно с подразделенията на Национален съюз Единение, клуб Поп Минчо Кънчев от Стара Загора, клуб Чавдар Войвода Самоков и Сдружение Традиция 2015 от Плевен. Във Видин е оставен сравнително малък турски гарнизон, наброяващ 8000 души в 16 табора пехота и 6 батареи оръдия без тежка артилерия. Разузнаването на руския батальон успява да плени турско заптие, от което научава дислокацията на противника. Командва отбраната на крепостта. Кой е командващия? Аз съм! Кой командва отбраната на крепостта? Има ли оръдие на Стамбул кафе? Колко уръдия има на Стамбул кафе? Не съм! Колко уръдия? Няма уръдия! Поручик, отведете пленника в санитарен пост и се върнете в разположението на батальона. Командването взема решение за атака на Видинската крепост, която започва с топовни залпове по турските позиции. След артилерийската подготовка настъпва пехотата от руски и румънски части, усилени с българско опълчение. Пред портите на крепостта се стига до ръкопашен бой, в който руските, румънските и българските войски наделяват. От турската крепост се развява бяло знаме. Командващият турския гарнизон Иззет Паша се предава на главнокомандващия руските и румънски части генерал Боревски. Ваше височество, гарнизон Видин, желаете да капитулира.
Световното море. Огнят и изпълни за нашето. Видинската крепост е превзета. Предавам ви старата и жертвата. И добрите традиции връщат вашата сабя. Обещавам, че вашите войни няма да пострадат и нека техните пушки замъркнат ветло. Най-ожесточените сражения са при селата Арчар и Смърдан. Видин също е свободен. В края на историческата възстановка, родолюбиви видинчани и гостите на града си направиха обща снимка за спомен. А сега нека си припомним по-важните акценти от тържествата, с които отбелязахме националния празник на България 3 март във Видинско. Признателните поколения отдадоха почит пред паметта на загиналите български, руски, румънски и финландски войни в село Иново. Видин отбеляза националния празник 3 март с литийно шествие, възпоменателна церемония и поднасяне на венци и цветя. Национален съюз Единение показа историческа възстановка на освобождението на Видин от Османско иго. Това бяха новините на 3 март с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип спокойна вечер и приятни почивни дни!